Здравейте, приятели! За днес съм се записал а, една тема, която е. На английски е много разпознаваема фраза, и, и хората знаят какво означава. На български като го преведем е малко странно, на английски е proof of concept. На български е доказване на концепцията. Може би от тук ви звучи малко странно, но това всъщност е нещо, което е изключително често срещано, използвано в бизнес средите. Ще се опитам по възможно най-практичния и лесен начин да ви го обясня, защото наистина е лесно, но като започнем да вкарваме разни термини и нещата вече изглеждат много трудни. Всъщност е елементарно. Ако ти имаш идея за бизнес, преди да стартираш този бизнес и да решиш, че вече си измислил, си открил топлата вода и ще направиш много пари, направи един тест. В това се състои. Доказвай на концепцията. Значи, че имаш някаква концепция, за нещо, което трябва да работи по определен начин. И си казваш, това е добра идея. Обаче, за да разбереш дали е добра идея, трябва да разбереш дали работи. За да разбереш дали да работи много хора ще кажат, еми трябва да го направиш да разбереш дали работи. Не, не е така. Може да го направиш в. много в миниатюра да го направиш и да го тестваш. Защото а, много често имаме такива идеи и. И със сигурност някои от тях са добри. И са много добри. Обаче си казваме да, ама то да го направя и ако не проработи. А има и друга ситуация, в която а, имаме доста глупава идея, решаваме, че имаме гениална бизнес идея и създаваме цял бизнес около нея. И се оказва, че не работи. Затова е важно да направим така наречения Proof of Concept. Много ми харесва как е на английски, защото е много ясно. Абе, тия хора някакси имат някакви съусъчетания, които са много ясни. Доказателство за това, че работи. И искам да ви дам няколко примера. Първо един измислен, след това ми хрумва веднага, нали, нямам някакъв сценарий за това видео, просто искам да ви го обясня от някои гледни точки с различни примери, за да може всеки да си каже, аха, е в тази идея, която имам, мога да я пробвам по този начин. А, да речем, искаш да направиш ресторант, Добре, не дай да правиш ресторант. Покани приятели вкъщи на вечеря. Това е идея от една книга, казва се 4-часовата работна седмица на Тим Ферис. преди години, преди може би 7 години съм я чел и, и ми е останала в главата тази идея. Ако искаш да отвориш ресторант, покани приятели вкъщи, нахрани ги и ги накарай да се платят. Е сега тук ще кажеш, е да си платят приятели. Е, прощавай, първите клиенти най-вероятно ще бъдат приятели. Ако се започнеш бизнеса на минус, ще е ковче. Освен това, ако са твои приятели, ще се путят въпрос е ти да се научиш да взимаш пари, да предложиш нещо в замяна и ако са истински приятели, те ще кажат дали е било добро, добро или не. Може да създадеш цялата концепция за бизнеса. Примерно да си мислиш, искам да е такъв ресторант с такава светлина, с такава музика да звучи, покривките да бъдат так такива. Добре, не купувай 20 маси, Използвай масата, която имаш в къща. Не купувай 40 покривки, купи една, за да тестваш. Не купувай 200 чинии, купи 5, за да тестваш. За да си реализираш истинската идея, само че в умален вариант. И това може да звучи малко като хипотетично. Добре, нека ти разкажа да аз за нещо, което направих а, като proof of concept и. И, и, и сега скоро ще го, как да кажа, ще направя по-голям тест. Първо, компютър, който е зад мен, също той не е не зад мен, той е долу на земята. Той е една такава голяма щайга. Заради работата ми, а, аз не, не правя тежки неща на компютър постоянно. Да речем, по 3 до 5 часа на седмица правя някаква тежка обработка. Било то снимки, било то видеа, нещо такова. И за това кратко време. На мен е много важно нещата да, да се случват много бързо. През останалото време, обаче, какво може да прави този компютър? Ами, бях го включил да купая криптовалути. И сега тук някой ще се каже, това сега ще ме заребява да, да купувам криптовалути или да купая криптовалути или нещо такова. Не, няма нужда дори да разбираш какво е това. Просто искам да ти обясня концепцията. Тъй като купаенето на точно тази криптовалута, която беше най-изгодна, приключи и така нататък, сега компютъра ми... Не купай е криптовалути. Сега стои тук. Той не стоеше тук. Но когато го правеше това нещо, аз не го държах тук, а го държах вкъщи, защото токът е, е много по-ефтин и се свързвах през Steam Viewer. А, това означава, че аз от всеки един лаптоп, компютър, дори телефон мога да виждам екрана на този компютър и мога от Русия да обработвам видео, да обработвам снимки или да правя каквото се искам. Все едно съм пред този компютър. На пълен на цял екран, все едно съм точно пред компютъра. И тогава ми е хрумна нещо. Има хора, които имат много простичък лаптоп, обаче искат да правят много тежки неща, като например да обработват снимки, да обработват видео или да занимават с 3D истории. Но те трябва да похарчат много пари, за да имат един стабилен компютър. И като го имат, и като излязат още 2-3 нови версии на, на софтуерите, които използват, и вече стане бавен. Този компютър, който днес си купува, след година и половина вече ще е бавен. Не е ли по-добре да се използват стария и слаб лаптоп, за да се свързват от разстояние към моята машина и да я използват за тежките си задачи, само когато им трябва, да ми излиза изключително ефтино, пъти по-ефтино, определено на година, отколкото да си купят техният компютър? И в същото време да не мислят за пространство, за разход, за, за, за каквото и да е. Просто се свързват и те си влизат в техен виртуален компютър. Ето ти, идея. Бизнес идея, която аз имам. Сега, какви са потенциалните проблеми? Помислил съм, то няма как пет човека свързват с един и същи компютър, защото ще се виждат файловите, може да има нещо конфиденциално. Не. Виртуални машини. Няма да навлизам в подробности какво е това, но на практика всеки може да се свърже с негов компютър, който никой друг не го вижда, но всъщност всички тези няколко компютъра са на един физически компютър. Малко е филм. Няма значение. Тества го. Работи. За някои неща има малки проблеми, малки затруднения, но пък разбрах и какво ми трябва, за да работи по-добре. И се оказа, че с една малка инвестиция, съвсем мъничка още, мога да направя така, че този компютър, по време, не само по времето, в което не го използвам, дори аз да работя на него, да могат и други хора да работят на него и всъщност аз да печеля пари от това, че просто имам един компютър. Абисе едно, седям компютъра под найем. Само, че клиента може да бъде в която е точка на света, няма никакъв проблем. Това е proof в концепт. Значи, не е бизнес. Аз не съм направил бизнес от това нещо. Но, съм Направил в, в малък размер идеята, тествал съм я. Видял съм, че работи, но съм видял и какви слабости има. И по този начин мога да елиминирам тези слабости, да я подсиля там, където е необходимо тази идея. И тогава да стартирам първата версия на този бизнес. Вече ще, вече ще бъде бизнес. Има в момента трима души, защото аз такива идеи ги разказвам на хората да видя има ли интерес, смислена ли ми идеята, някой ще ми каже ли, че е глупава, някой ще ми каже ли, че е много добра. И в момента има трима души, които са потенциални клиенти. Бих им взел 30 лева на месец. Представя си, по-левче на ден. Когато си искаш да свърза и какво си искаш прави. Има достатъчно мощност, така че никой да не му е малко. И, и тримата души, с двама от тях съм говорил, те ми казаха, това е страхотна идея, аз бих бил клиент. Защо не? Струва ми се страхотно. Имам компютър, който им върши работата, която ми трябва, обаче сега имам нова работа, която допълнителни неща искам да правя, които не мога да ги правя на моят компютър. Сега да отделям пари за нов компютър, много сложно. Ако можеш да го направиш това, окей съм. Каква е следващата стъпка? Да го направя за тези трима души, четирима, петима. След това, като стане тясно, като няма вече възможност за повече, тогава мога да си кажа, окей, това нещо работи, вече стигаме до а, трета стъпка. Първата е Proof of Concept, концепт, втората е а, истинско тестване с истински клиенти и третото вече е окей, okay, това нещо работи, изчистил съм много проблеми, открил съм други проблеми и ако разреша и тези проблеми, вече мога да го скейлна, мога да го разширя, мога съвсем спокойно да се позволя да инвестирам по 5. Направя Пет такива машини. Защо? Защото първо, вече знам какво имат нужда клиентите. Второ, знам какви са проблемите. Трето, научил съм се как да продавам тази услуга. Но нищо от това няма да мине толкова гладко, ако аз не направя един първи тест. И първият тест мога да го направя аз сам със себе си. Аз го направих, това ви, това ви обяснявам. Компютър беше вкъщи, аз се свързвах и работих от него. След това създадах виртуална машина, свързвах се с нея и работих от нея. Намерих някои слабости. Но като цяло работи. И за да стартираш бизнеса, от това, от това доказателство на концепцията, че, че може да работи, за да стартираш бизнеса, идеята не е от тази точка да скочиш към вече перфектно да бъде всичко. Идеята е да минеш към първата, първата фаза, в която някой да може да го използва. Не да бъде перфектно, да може да го използва някой. Защото докато го използва някой, той ще ти прави пари. Докато ти прави пари, ти ще откриваш проблеми, които с тези пари да разрешиш. Разбираш ли сега колко е ценно а, това доказателство за концепцията? И може да бъде приложено в абсолютно всеки бизнес. Няма бизнес, който да не можеш да го тестваш в, на малка скала. Да го тестваш на малка скала, това ако е физически продукт, също означава да имаш прототип. Нещо мъничко, което въобще не изглежда като крайния вариант. Може би няма всички функ функционалности, но доказваш, че е възможно. Разбираш ли? М може да е. Ето виж, тук имаме една капачка за обектив. Представи, ти искаш да направиш такава капачка. Окей, проектирай я. На теория работи добре. Окей, намери някой, който има 3D принтер, да ти я направи на 3D. Виж къде са проблемите. Поправи я. Поправи дизайна. Помоли го пак да ти или плати му пак да ти я принтира. Пробвай я. Работи добре. Окей, направи на някой поръчка за 100 бройки. За по-сериозен тест, но вече по-добре направени. Нали, без този proof в концепт да започнеш един бизнес е рисковано. Затова искам да го обясня толкова обширно и с конкретен пример с този компютър. Но а, всъщност, всяка една услуга, която а, стартираме в нашия бизнес, пък а, преминава през тази фаза имаме услуги, които не са качени в уебсайта, а реално ги предлагаме. Защо не са качени в уебсайта? Защото още полираме неща по тях. Е да, понякога защото се бавя с това да ги кача в уебсайта, но понякога просто полираме това нещо, докато го предлагаме като услуга и взимаме пари от това нещо, ние го развиваме, за да го стартираме не перфектно, но много добре обмислено, така че повечето потенциални проблеми да бъдат разрешени преди да се създадат. Така че, ако ти имаш бизнес и от време на време пускаш нови услуги или нови продукти, следващия път, когато го правиш, помисли върху това, върху това нещо, върху това да докажеш концепцията преди да направиш финансова инвестиция. Или преди да пуснеш един продукт, или преди да пуснеш една услуга. Направи я в умален вариант, тествай, подобрия, тествай и тогава я пусни. Смаляваш риска до толкова, че дори не може да се нарече риск. Познавам много хора, които го правят и го правят по уникален начин. Те, чрез прототип на. на... Същност, прототип, защо просто не, не го обясня като прототип? Чрез прототип, било то на продукт или на услуга, защото можем да наречем прототип и услугата. А, те, те печелят достатъчно пари, за да реализират реалния продукт или реалната услуга и да могат да я предложат вече в много по-голям размер или много по-голям обем. Някои хора са брутални в това нещо. Аз не съм такъв, но определено съм го правил и усещам разликата в това какъв риск поемаш, особено когато създаваш бизнес, стартираш нещо или нова услуга в вече съществуваш бизнес. Така че помисли си, направи си един план, как можеш следващата идея, която имаш за услуга или за бизнес или за продукт, да я тестваш в малък формат. Надявам се да съм успял да го обясня добре. Между другото, а, гледам да ви напомням, че аудиото от тези видеа го публикуваме и като подкаст епизоди, които можете да слушате в Spotify, в Apple Podcast, в Google Podcast и още други много подкаст платформи. А, така че ако някой път пътуваш и ти се размишлява върху такива теми и си кажеш, Ей, сега може да си пусна видео, ама шофирам примерно, или пък съм в метрото, или нещо. Влез в подкаста на Flashgate, оставям ти а, линкове в описанието, въпреки че в която и платформа да си, ако напишеш Flashgate, отиди, ще ти излезе. Окей? Okay? Това беше видеото за днес, приятели. Благодаря ви, че сте а, така активни в коментарите. А, ще гледам и аз да бъда малко по-активен. Така че съвсем скоро ще се видим отново и ще се чуем в следващото видео. До нови срещи!